Чувствали ли сте някога, дълбоко в себе си, че животът ви не е случайност? Сякаш има призвание, по-велика цел, която все още не сте разбрали напълно, а ако е така, не сте сами. Много хора преминават през живота в търсене на смисъл, но само малцина разпознават знаците на Божествения план, който ги е избрал за нещо специално. В тази статия ще разкрием 7 ясни знака, които показват, че сте част от по-голяма мисия и всеки може да промени начина, по който виждате съдбата си. Подготвяте се да забележите моменти, които може да изглеждат като съвпадения, интуиция, която винаги сте пренебрегвали, и предизвикателства, които всъщност са тестове, предназначени да укрепят ярата ви. Като разпознаете тези знаци, вие ще събудите дълбока връзка с вашата духовност и ще разберете по-добре призванието, което е уникално ваше. Това е моментът да отворите очите си, да се приведете в съответствие с целта си и да започнете да живеете съзнателно всяка стъпка от вашето пътуване. Не губете време. Абонирайте се за канала сега и включите известията, за да не пропуснете съдържание, което може да ви помогне да реализирате истинската си цел. Вашата мисия ви очаква и всеки знак е покана да събудите и да изживете пълноценно съдбата, която ви е отредена. Има моменти в живота, когато всичко изглежда си идва на мястото, сякаш малки парчета от Вселената се позиционират внимателно. Тези моменти, често незабележими, са признаци, че сте избрани за нещо по-голямо. Това може да е съвпадение, което променя мирогледа ви, или интензивно преживяване, което раздвижва емоциите ви. Обърнете внимание на детайлите, неочаквана възможност, някой, който пресича пътя ви, или дори книга, която променя гледната ви точка. Това са малки напомняния, че вашата мисия се разгръща. Често тези знаци се появяват, когато най-малко ги очаквате, като напомняне за Божествения план. Повтарящ се сън, постоянна интуиция или значими срещи могат да показват, че сте на прав път. Хората около вас може да възприемат различна светлина или енергия във вас, мълчалив зов, който събужда любопитство за вашата съдба. Разпознаването на тези знаци изисква внимание, чувствителност и най-вече вяра в живота и духовността, която ви води. Ключът е да не отхвърляте тези моменти като обикновени съвпадения. Като записвате вашите чувства, мисли и събития, вие започвате да забелязвате модели, които сочат към по-голяма цел. Опитайте се да водите дневник за табели или да отбелязвате важни дати, които се повтарят по смислен начин. С течение на времето тези олики се превръщат в лична карта на вашето призвание, разкривайки, че всяка стъпка има смисъл и че мисията, която сте родени да изпълните, е поблизо, отколкото си представяте. Много хора, избрани за специален път, чувстват от ранна възраст, че не се вписват в това, което се смята за нормално. Това е чувството да си отделен. Сякаш светът се върти със скорост, която не можеш да издържиш. Осъзнавате, че вашите мисли, мечти и дори вашите реакции са различни от повечето. Това чувство, далеч от това да е проблем, е знак, че имате уникална съдба и призвание, което надхвърля обикновеното. Понякога това чувство се проявява прости решения, като избор на алтернативни пътища в кариерата, обучението или взаимоотношенията ви. Сякаш умът ви непрекъснато търси нещо отвъд материалното, нещо, което докосва вашата духовност и резонира с вашата цел. Разпознаването на тази разлика е първата стъпка към разбирането, че не сте тук случайно, а за да изпълните мисия, която само вие можете да изпълните. Ключът е да прегърнете тази уникалност, вместо да се принуждавате да се вписвате. Ценете уникалните си идеи и специфичния си начин да виждате света. Търсете дейности, които разпалват вашата креативност, вдъхновяващи материали за четене и хора, които разбират вашето призвание. Правейки това, разбирате, че не става въпрос за изолация, а за привеждане в съответствие с вашия божествен план и всеки съзнателен избор засилва усещането, че сте на прав път. Има моменти, когато вътрешен глас настоява да ни води, дори когато логиката изглежда да диктува друго. Тези вътрешни призиви са фини признаци на божествения план, показващи, че вашата мисия е поблизо, отколкото си представяте. Обърнете внимание на онези импулси, които възникват от нищото. Идея, желание за промяна или дори постоянно безпокойство. Това са послания, които, когато се слушат с яра и внимание, могат да отворят неочаквани врати.
Силните интуиции също се появяват в ежедневните решения, като избор на различен път, приемане на възможност или дори дистанциране от определени хора. Това чувство на «това е правилно» или «не трябва да вървя по този път» често не е просто инстинкт. Това е Вселената, която сигнализира, че сте избрани за нещо по-голямо. Духовността се проявява в тези моменти, напомняйки ви, че всяка стъпка може да бъде част от внимателно изработен план. За да развиете чувствителност към тези сигнали, практикувайте вътрешно слушане. Медитацията, молитвата, моментите на размисъл или дори записването на мисли и мечти в дневник ви помага да различите какво идва от сърцето ви. Доверете се на възприятията си, дори и да изглеждат малки, и наблюдавайте как реагира Вселената. Всяка интуиция, последвана от смелост и вяра, ви доближава до изпълнението на вашата мисия и осъзнаването на истинската цел на вашето съществуване. Трудностите и пречките често се разглеждат като наказания, но в действителност те са част от божествения план за укрепване на вярата ви и подготовка за изпълнение на мисията ви. Всяко предизвикателство носи със себе си ценни уроци, като търпение, устойчивост и самопознание. Наблюдавайте как определени ситуации настояват да се появят неслучайно, а за да тестват вашата ангажираност и да й приведат в съответствие със съдбата ви. Моментите на изпитание могат да бъдат професионални, емоционални или духовни и често пристигат, когато най-малко ги очакваме. Естествено е да изпитвате страх или обезсърчение, но точно в тези моменти духовността се проявява наясно. Повярвайте, че тези препятствия не са признаци на провал, а по-скоро покани за израстване, пробуждане на нови способности и разпознаване на силата, която се крие във вас. Практичен начин да се справите с предизвикателствата е да ги разглеждате като упражнения за развиване на уникални дарби и усъвършенстване на интуицията ви. Записвайте своите победи и учене, дори малките, и наблюдавайте модели, които показват как всяка трудност ви доближава до по-голямата ви цел. С тази перспектива и най-трудните моменти придобиват смисъл и стават част от конструкцията на вашата съдба. Всеки човек, избран от божествения план, притежава способности, които го правят специален. Тези дарби не винаги са очевидни на пръв поглед, но често се проявяват естествено, почти инстинктивно. Това може да е способността да общувате, създавате, преподавате или дори да възприемате подробности, които другите пропускат. Разпознаването на вашите способности е съществена стъпка към разбирането на вашето призвание и как те се свързват с по-голямата ви цел. За да идентифицирате своите таланти, наблюдавайте какво предизвиква истински ентусиазъм и кара времето да лети, без дори да го осъзнавате. Попитайте приятели или семейство за вашите силни страни и обмислете дейности, които предизвикват вашите способности по приятен начин. Четенето за личностно развитие, като например книги на Наполеон Хил или Екхарт Толе, може да даде представа как да трансформирате тези умения в инструменти за вашата мисия. Не става дума само за усъвършенстване на умения за материална изгода, а за разбиране, че всеки подарък е пътеводител, ключ към вашата съдба. Практикувайки ги, вие укрепвате своята духовност и се свързвате с божествения план. Всеки талант, използван съзнание и вяра, разкрива знаци, че сте на прав път, готови да изпълните мисията си и да допринесете уникално за света. Духовното пробуждане е моментът, в който започваме да възприемаме живота по-дълбоко, разбирайки, че всичко около нас има смисъл. Това е като да отворим очите си за измерение отвъд видимото, където знаците и синхроничността започват да имат смисъл. Това пробуждане често е придружено от въпроси за нашата съдба и как да изпълним мисията, която сме избрани да поемем. По време на този процес малките ежедневни практики могат да трансформират вашето възприятие, като медитация, вдъхновяващо четене и моменти на тих размисъл. Като наблюдавате живота с внимание и благодарност, вие започвате да разпознавате фините признаци на божествения план и чувате интуицията си по-ясно. Това привеждане в съответствие с духовността укрепва вашата вяра и ви подготвя да възприемете целта си по-конкретно. Духовното пробуждане също се проявява в промени в навиците и търсене на взаимоотношения и преживявания, които носят смисъл. Това е покана да се свържете със себе си и с Вселената, откривайки, че всяко предизвикателство и всеки талант са част от повелик план. Колкото повече се отвеете за това съзнание, толкова по-очевидно става, че сте избрани за нещо специално и че вашето призвание е неразривно свързано с вашата съдба. Има моменти, когато изглежда,
че Вселената заговорничи във ваша полза, създавайки ситуации, срещи и събития, които се противопоставят на логиката. Тези синхроничности не са просто съвпадения, а ясни знаци, че сте в съответствие с вашата цел. Неочаквано телефонно обаждане, навременно съобщение или възможност, която възниква от нищото, могат да бъдат потвърдение, че Божественият план е в действие. За да разпознаете тези значими съвпадения, е важно да обърнете внимание и да запишете събитията. Често това, което изглежда тривиално, крие предупреждение или насока за вашето призвание. Духовността се проявява в тези малки изненади, укрепвайки ярата и демонстрирайки, че всеки детайл играе роля в мисията, която сте избрани да изпълните. Ценете тези моменти и им се доверете. Като забелязвате модели и връзки, започвате да разбирате, че нищо не се случва случайно. Синхроничността действа като компас, насочи ви по пътя към вашата съдба и подсилва идеята, че всяка стъпка, всяко решение и всеки талант са част от по-голям план, създаден специално за вас. Когато някой е избран да изпълни повисша цел, търсенето на смисъл става константа в живота. Изглежда, че нищо не удовлетворява напълно и повърхностните занимания вече не ви удовлетворяват, както някога. Чувствате нужда да изследвате по-нататък, да разберете съдбата си и да свържете мисията си с духовността и божествения план, който управлява вашето съществуване. Това безпокойство може да се прояви в задълбочено четене, курсове за самооткриване или дори пътуване, което разширява вашето възприятие. Всяка стъпка към разбирането на целта ви укрепва ярата ви и разкрива знаци, че сте на прав път. Желанието да отидеш отвъд материалното и да се впуснеш в същността на живота всъщност е призив да събудиш пълния потенциал, който се крие в теб. Важното е да не се задоволявате с лесни отговори и да продължите да изследвате това, което събужда сърцето ви. Разпитвайте, отразявайте и наблюдавайте моделите в живота си, които показват вашата мисия. Колкото повече се посвещавате на това търсене, толкова по-очевидно става, че сте избрани за нещо специално и че всеки опит, талант и предизвикателство са част от божествения план, който ръководи съдбата ви. Да имаш яра е повече от да ярваш. Ярваме, че божественият план има цел, дори когато не можем да видим пълния път. Да се предадете не означава да се откажете от действието, а по-скоро да приведете избора си в съответствие с мисията, която сте избрани да изпълните. Когато се доверите на процеса, всяко предизвикателство, талант и пътепоказател идват на мястото си по-ясно, разкривайки величината на вашата съдба. Практикуването на ярата може да се култивира чрез малки навици, като ежедневна медитация, духовни четения или моменти на молитва. Тези ритуали укрепват връзката ви с вашето призвание и ви помагат да осъзнаете, че всяка трудност или случайност има по-голяма цел. Съзнателното отдаване осигурява вътрешен мир и яснота относно посоката, която да следваме, като изяснява, че нищо не се случва случайно. Помнете, че ярата не премахва пречките, но трансформира начина, по който се изправяте пред тях. Доверявайки се на божествения план, вие събуждате смелостта да действате и чувствителността да възприемате знаци. Всяка стъпка, направена с яра и всеотдайност, ви доближава до пълното изпълнение на вашата мисия, пробуждайки съзнанието, че сте избрани да изпълните уникална роля в грандиозния план на живота. Привеждането в съответствие с вашата божествена цел започва с малки, съзнателни действия в ежедневието ви. Обръщането на внимание на знаците, следването на вашата интуиция и култивирането на навици, които укрепват вашата духовност, са основни стъпки. Това може да означава да отделяте няколко минути на ден за медитация, да размишлявате върху изборите си или да записвате вашите прозрения и синхроничности в дневник. Тези практики ви помагат да осъзнаете как всеки талант и предизвикателство е част от плана, който сте избрали да изпълните. Друг начин за постигане на привеждане в съответствие е да търсите знания и опит, които разширяват вашето съзнание. Вдъхновяващото четене, като произведения на автори за духовно или личностно развитие, курсове, които стимулират интуицията и дори връзки с хора, които споделят вашата мисия, ви помагат да живеете по-последователно с вашето призвание. Всеки урок се превръща в инструмент за укрепване на вашата вяра и проницателност. И накрая, привеждането в съответствие с божествената цел също включва практически действия и отдаване. Като поставяте дарбите си в услуга на другите,
вземайки решения, водени от интуицията и ярвайки, че Вселената подкрепя избора ви, вие се свързвате с по-великия план. Всяка съзнателна стъпка засилва усещането, че живеете съдбата си, събуждайки се за уникалната мисия, която само вие можете да изпълните. В цялото това съдържание сте разбрали, че всеки знак, всяко предизвикателство и всеки талант е част от божествения план, който ви е избрал за уникална мисия. Сега помислете, какви знаци пренебрегвате, какви таланти все още стящи, чакащи да бъдат събудени, какви стъпки можете да предприемете днес, за да се приведете по-дълбоко в целта си и да изживете мисията, за която сте родени да изпълните. Запомнете, животът не чака и всеки момент е възможност да действате с яра, внимание и отдаденост. Започнете с малко, запишете интуицията си, практикувайте благодарност и бъдете отворени към синхроничностите, които възникват по пътя. Колкото по-неясно сте с призванието си, толкова по-очевидно става, че сте избрани за нещо необикновено. Ако искате да продължите да получавате вдъхновяващо съдържание, което ви помага да идентифицирате знаците, да развиете талантите си и да изживеете изцяло съдбата си, абонирайте се за канала сега и включете известията. Вашето събуждане и вашата мисия са поблизо, отколкото си мислите, и това е само началото на вашето пътуване.